Здравейте хора, днес ще рисуваме портрет на лице. Дано да ви стане хубаво и на вас. Правя го само единствено заради вас. Но с такъв молив е много удобно. Така че, хайде да започваме. Вече сме рисували на листа, но няма проблем. Правим едно кръгче, но не е нужно да е перфектно. Правим едно триъгълниче, но не е нужно да е перфектно и то. Две черти, за да очертаем главата. И ако ви харесва видеото, моля лайкнете. И ако искате още такива подобни, натиснете бутончето Subscribe. Така. Нарисувахме си основата. Сега косата. Правя кичърчета като моите. Осветяваме. Я пишете в коментарите какво искате да нарисувам. Да пишете две думи и аз да рисувам от думите човек, предмет. Каквото искате, ще го нарисувам. Само пишете в коментарите. Така сега правим така. Правим очите, колкото стане. Много е малка рисунката си. Но ще има и други видеа, как да ви показвам как се прави око, уста, нос, като този. Но, както виждате, доста лесно. И така. Се слага усата. Ако искате да сложите нещо, правите. Но не ви задължавам. Правя нещо подобно на това. Но с очи бе общо взето така. Чао хора, и ако искате да нарисувам цял човек, лайкнете. И ако искате да направим още някакво такова видео, пак лайкнете. Чао!